Мбапе продължава. Мбапе продължава. Пак започна сравняването на Ламин Ямал, но отговорът е Мбапе. Стотата една крачка дава финта. Защитниците замръзват Мбапе. Не говори и той доказва. Няма друг отбор като Реал Мадрид са вижниците. Говорят специално за новите трансфери. Дъмфринс, Кукурея, Силва, Конате и за Моуриньо само за най-добрия отбор. Реал Мадрид и за Белингам и Винисиус и Тренто. Поздравя за най-добрия отбор. Реал Мадрид и за Белингам.